Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден, благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Много внимателно следете как ще се променят и дали ще се променят цените на горивата в България. Защото след кризата с добива на петрол от Саудитска Арабия, Брент поскъпна само за няколко часа и се върна на старите си равнища. В момента е точно 64 долара за барел, но въпреки, че се върна на тези цени, подпомогната от услужливи медии и анализатори, българската петролна и газова асоциация вече започна да пресмята увеличение на горивата. А истината е, че петролът, който се обработва сега в България, е внесен преди 2-3 месеца на много по-ниски цени. Затова и защо министър Петкова обеща вчера на руснаците невъзможното Турски поток да бъде оперативен в България до нова година, ще говоря с Мартин Владимиров, енергиен експерт от Центъра за изследване на демокрацията. Добър ден! Добър ден! И благодаря, че сте с нас. От другите български теми отбелязвам, че Сотир Цацаров знаково и със самочувствие каза, че ако трябва да гласува втори път за избирането на заместника си Иван Гешев за главен прокурор, по този начин с един замах той зачеркна евентуален отказ на президента Румен Радев да приеме назначаването и личността на Гешев с процедура, която напомня съветските времена. Знаково Гешев иска да застане на върха на репресивната държавна машина в момента, когато от нея, от съда, излиза Методи Лалов, освободен вчера от Висшия съдебен съвет като съдия. Но не и без съвета да си отмъсти на Лалов с две безсмислени забележки. Добър ден, господин Лалов. И благодаря, че сте с нас. С настъпването на есента все по-често картата на замърсяването на въздуха в България се отцветява в оранжево и в червено. Скандалът с буклука, който енергийният бос Ковачки иска да гори на печалба в тецовете си, но без да е ясно какъв е съставът на отпадъците и на излизащия пушек от комините, то този скандал придобива ново измерение, след като екоминистърът Нено Димов каза, че не можело да се установи кой замърсява въздуха, защото той, въздухът, се движал. Всъщност, въпросът е дали е имало и дали има политически натиск от Ковачки върху властта, за да бъдат издадени екоразрешителни. И дали Ковачки не само в Русе, но и в районите около тецовете извива ръцете на политическите партии да влизат в коалиции с него. Затова ще говоря до вечера с професор Евгений Дайнов, политолог, преподавател в Нови български университет. След като работи близо 4 години, специалната прокуратура на Македония спря да работи. Формално институцията още съществува, но от вчера няма кой да се труди да работи в нея. Затова и за шумния скандал рекет и главните лица в него. Прокурорката Катица Янева, Орче Камчев, който е предложен, беше предложен за почетен консул от България, и Борян Йовановски. За всичко това ще говоря до вечера с специалиста по Македония Иван Колев. Ще го говорим и за историческите, или по-скоро преговорите по историческата тема с София, и за разговорите за интеграция на Македония в Европейския съюз. Има патова ситуация в Израел след вчерашните парламентарни избори. Виждате дори от тази илюстрация, изравнени са резултатите на десния блок Ликуд, където води партията на Нетаняху. Този блок общо с около 56 депутата в Кнесета. Те са изравнени с ляво-центристския блок на Бени Ганц, на неговата партия, с около 55 депутата. Всичко това става при едни избори с изключително висока активност. Забележете, 70%. Много е интересно до какво правителство ще доведе неминуемият пазарлък, в който решаващ глас ще има партията на националиста Виктор Либерман. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от Флоренция, където виждате е слънчево, с абсолютно летни температури, 30 градуса, рекордно високи за есента, както впрочем и във Франция има голяма горещина и най-вече суша. На този фон да кажа, че в България днес ще бъде предимно слънчево, но от северо-запад облачността започва да се увеличава. При вечер на отделни места, главно в планините, ще превали. Максималните температури ще бъдат между 29 и 34 градуса в страната, в северо-западните райони по-ниски 24
градуси, 29 в София, 27 градуса. Ето за секунда и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Виждате, дори въпреки вятъра започна да се завръща замърсяването на въздуха в столицата, което, разбира се, ще бъде обект на предстоящата изборна кампания за местните избори в София.